върховни килери, такива. Обаче виж ръста как оказва влияние с височината. Държи, виж как го допира самострелата, го държи на... Не, това момче е по-добре. Виж колко съм реагират с течка. Да, и се движи правилно. Правилно се движи. Да. И правилно се движи. По-равновесене. Той ми вика, той Жу ми вика, няма друг. Ще ти дошъл тук. Той поне си казва. Да, вика, не, вика, ма съм искам да се качим. Той въздух, нали знаеш как се прави? Не се прави днеска го такова. Защо си трябва натренирано с време си трябва. Крос. Не става за един ден, не мога да направи, за един месец също. Разпичам не става. Момче е като качество по-добро боксерче. Определено е по-добре подготвено. Хареса ми как отстъпва. Виж, като го натиснат, отстъпва правилно. Виж. Трябва да влезна в него, виж много време. Не му дава вратон. Парира го с левата и дърпа назад. Виж. Хайде.